Ето го Коло слаги. Младо момче. Батичо Коста, Него баба. ко правиш? Болен човек. Седни де. Вика това момче какво Седни де. Седни тук до леглото, какво ревеш само? Еми тога. Еми нищо, пред си му обед. Моят бе, тя бабата птича не знае нищо бе. Не знае. Би какво знае? Не знае да мре. Аз така, тя знае да мре. Тя не вика да мре. Ми как ти си стария вол, бе? Вика кога ще мре, казва. Дето знам кога ще мреш, ма. Така трябва да е. Бамболи искаш още ли? Стига. Айде бе. Ма ще ни ям бамбоните сега. Ма са яш хляб. Ще ям заран. Ай, добре, заран. Ево, има пралине са. Това лютини са ли? Кое маго, знам това, ма? Както и. Баба Гита го твери, баба Гита. Ма тя е болна и тя е болна с краката, ма. Как? Айде да си го това дуала и ще си върваме, айде. Аз съм това да пиша. Останал. Вана доведе ли, ма? Ама никой няма бе никого чул. Йот не доведят. Модерно знам бе. Днеска, това, утре неделя ще дойде. Не може. Така ми. Утре неделя ще дойде да... Живи и здрави. Айде, това... Иди де, ти пък какво правиш се? Аз ста яш, ма. Не пътало. Хой, той е пиян малко. Не. Той е глътнал и взе да залита. Той по пътя, знаеш колко залита? Охо! Това човек ли бе? Той е пиян. Какво съм пиян, мане го? Бе. Той Никой така се си... да остави ги тук бе. Той си бъбър през кърва тия работа. Абе, ей! Ай. Ей, ево. Сега снима тук, виж ли, ево. Снима. Ако се си ваша работа. Ваша ами. Не го работа, да го. Да работим като волоя. Ама Вана заран ще дойде. А? Вана утре ли ще дойде? Не знам. Еми, Кой дойде, кой не обича, кой обича. Добре дошъл. това беше, дами и господа. Това е последният дубъл. Какво ще кажеш, Коле, като завършик? Аз ще одим. Ще ходим ли? Майде? Бате чай. Коя? Чао. Последен дубъл. Коло слай. Ето го, Георги Иванчев. Какво ставаше? И Лъчезар Шарков. Его. се ви нищо, бе. Така е, Георги Иванчев. Какво става, Яколо? Ето, ма тук съм да го. Да паднеш. Кой бе? Ще падна, ти чакай. Оти работи като вол. Вая Кундил. С какво стали